Здравейте на всички, аз съм Илиян и много бих искал да се извиня, че от миналата година не съм качвал клип. Затова реших да кача на кетча. Надявам се да ви хареса. Ще да бъдем, дали с Рейнджи Ортън, моя любим качиз, да е чиги направи нищо. Илия, чакайте. Защо не съм? Шеймъс. Срещу CM Punk или... Да бе, ще видим. Уха, Джастин Гейбриел. Какво става, Берт? Тъмбарабам, бамбарабам. Лепен дебатим петепа. Какъв е грозен. Но яко прави 450 метровия спляш. Хайде, гъс такъв. Ако ми правиш падаш, като ти царасне, ти беше браво брадичката, хора. Ой, прав в рамото. Дъш. Абе, ти мен ли ще удорожа? Майка ти ще ида. Мъгъл, ще те наеба с стола. Съжалявам, че говоря така, но той е виновен. Oh shit. Майка ти да иба. Обързо! Мъгъл, то с направо ма пръсна. Ти ще имаш ли ще пръскаш? Сега ще отрасне един път. Аре? Мъгъл, нещо взех да се излагам. Oh shit. Арде, майка ти шейба. Ай, там напред си. Шейм, фейм. Брастики. Ай, умри, бе. Yes. Бум. И 1, 2, 3. Победител е Шеймис. It's a shame, fame, брастики. Бам. Не му знам тъпата песен. Добре. Мога да съм. 1 минута и 34 секунди. Инфал. Ето е игричката. Дано да ви е харесала. И от тук си настройвате какъв матч искате да играете. Ето направо Fatal, в тамта четвърка, Battle Royale. Може да свърши клипа, докато снимам. Добре, си избера някой. Ай, Батиста. Там, да, хубави. Ей, баре, Зак Райдър, Долф Зиглър. Сега ще направя бомбата на Батиста. You know it! Мелия. Кога дойде този грозник, бе? Ако сте чули какво е казал Долф Зиглър, че мене ще бije, гъс. Да, няма да успее да ме стигне клипа, но ще видим, пак може и да стигне. Ще го туширам, молете са. Аде. Йо, фък, мадафака. Добре, че ме събориха глупаците. Браво! Честито, много се радвам. Добре, приятели, това мисля да е всичко за днес и ай-бай!